За мен импровизацията е много голямо вълшебство, тъй като... Чакай, че се разсекат. Импровизацията е свобода. Това е начин да гледаш на света и да си по-отворен към другите и към теб самия. Ами, това е квартирата за 500 лева. И всъщност импровизацията те учи на някои много простички неща, които биха ти направили живота по-лесен. Като това да си добър към самия себе си, да подкрепяш другите, да пускаш контрол, да живееш тук и сега. Нещо във вашата позиция. Искам да видите как се променя цялата история. Аз много обичам контактната импровизация, тъй като за мен тя е начин човек да опознае тялото си по-различно от ежедневното движение и да го ползва като инструмент за творчество. Да си един проводник на едно вдъхновение, което слиза и си просто инструмент, който твори и това, което създаваш, винаги е по-голямо от теб самия. Чакайте да ви разкажеш, че да гледаме. Значи той крещи, тя му крещи. Аз съм казах, че ще им помогна. Междувременно Светлева. Готов ли си за ролята? Да, научил съм си текста. Идеално, да започваме снимките. Чудесно, нямам търпение. Признавам. Ще влезна вътре и ще видя кой чува мъжки и женски глас. Ти имаш любовник? С такива хора да ги раздвижа. Не да бъде верено. Междувременно в кухнята на ресторанта. Импровизацията ме научи на това да се справям в трудни ситуации, да съм гъвкав, да съм спокоен. И не е нужно да влизате едновременно, а половин едновременно. Въпросът е да се следите, за да не си повтаряте задачите. Като преподавател успявам да намеря начина да подкрепя хората да познаят тялото си през контактната импровизация, като най-вече успявам да видя нуждите им за конкретно движение и ги моля да бъдат добри със себе си. Моя личен път ми показа, че всяко насилствено движение към тялото е нараняващо и че трябва да бъдем истински добри с себе си, ако искаме да постигнем резултат. Насилието причинява само още насилие. Беше много вълнуващо. Аз харесвам импровизацията и това е наистина един мастер-клас, който се заслужаваше. Защото въпреки, че човек във всеки момент знае много, винаги може да надгради. А за тези 2 дни научих толкова много и което мога да използвам и в бъдеще, за да съм по-добър. И наистина се радвам, че открих това събитие и успях да присъствам на него. Да знаете. 6. 7. Една. Реално погледното след това за това. Простете, госпожо, просто часът ви беше много скучен и аз заспах. Срещата ми с импровизацията не е за първи път.
импровизацията много ми помогна в труден период в моя живот. Тогава ми бяха казали една много неприятна диагноза, която трябваше да живея с нея и всъщност тогава си дадах сметка, че човек трябва да живее с някакви неща и трябва да се научи да живее с тези неща и да ги приема. Защо да не сте? Защо пак да съм? Гледай го, тика, че се и вече ще ми казва, как да карам? Че знаеш коя съм аз? Да, не знам коя съм, знам, че кажеш като жена. Аз съм жена, обаче не, аз съм като супер жената и котката и както се казва. Появи се дълбочина, появи се взаимоотношения и така. Вижте, не само за това какво правим, ами партньора какво ми казва и как това ме кара да се чувствам. Ти може да ми кажеш, Буклук, аз съм този, който интерпретира тази реплика. Благодаря ти, най-сетне някой да ми го каже. Вместо мога да избера как да реагирам. Много начини има. Кой сте? Няма никой падне за 20. Ти падне за 25 търкания на пода. Може би най-вече да съм спокоен и да съм в мир с това, което е неизвестно и с едно вътрешно спокойствие, че каквото и да стане е най-доброто, което може да стане и всичко е окей. И тримата толкова се отпуснахте, че в един момент аз забравих какво правих, смисъл, не какво правим, забравих, че правим воркшоп и там мастер-клас и си мислех, че правим наистина представление и ми стана готино да играя с вас и беше супер за мен. Да се научиш кога да се включваш и кога не е много ценно нещо, което импровизацията дава. Понякога е ценно да замълчиш, понякога е ценно да прекъснеш. Въобще много харесвам този подход. Да, и казваме да и продължаваме. И се научих така да казвам да и на живота и да подкрепям и да прегръщам това, което ми праща. Независимо как изглежда в момента. Научих се да вярвам, че Бог, че Вселената работи за наше добро, независимо как ми се струва в момента. Като обичам да казвам, всичко е наред, независимо дали реда ми харесва. И мисля, че всеки един от нас е длъжен да търси вътре в себе си причините за това, което му се случва. И да се радва на това, което му се случва. Тоест, да го посреща, хайде, не да се радва. Да случват се и тъжни неща, не винаги може да се радваме. Но въпросът е да приемаме, че това, което се е случило е подарък. Импровизацията не че е подарък. Така, например, ако в сцената случайно се окаже някой покойник или нещо трагично се е случило, ние му казваме да, случило се, признаваме, че се е случило, валидираме на психологически език и от тук нататък трябва да живеем с това. И като се случи нещо радостно по същия начин, защото на българите сякаш е трудно да приемаме, като ни се случва радостно. Сякаш сме, какво да кажа, към смеха резервирани. Това също е приемаме, когато ти се случва нещо радостно. Да, случва се и може да стане нещо по-хубаво. Не е трудно да става по-хубаво. Много интересно преживяване, много забавно и любопитно, защото идва нов човек, но той за да е тук, аз вече знам, че той е решил да излезе от зоната си на комфорт. Самият факт, че присъства, означава, че той иска да се развива. И на мен това ми дава едно спокойствие, че мога да работя с този човек и да пробваме неща, да го водя по пътеки, в които той сам да се открива. И не да му казвам сега постигни това, ами по-скоро пробвай това, пробвай онова, виж как е за теб, какви изводи ще си изкараш, какво ти усещаш, че ти липсва и трябва да наваксаш, за да си направиш живота по-лесен и работата в импровизацията по-лесна. И всъщност всяка нова среща с нов човек е нещо много вдъхновяващо и когато видя обратната връзка, че наистина това, което правим, им е помогнало и им е дало
стигнали са до правилните заключения, много ме радва. И сте активни през цялото време. Примерно, ако са ви казали гущер, който харесва дамско бельо, примерно, означава, че през цялото време аз съм това нещо и съм гущер. Много благодаря за всички, които ни се доверяват. Много благодаря за процеса импровизиране. Даже импровизира, да. Много благодаря на всички курсисти, които през годините ми се довериха. Повечето от тях са в Пловдив, знаете, че сега сме във Варна и водим първи промастер клас, който пък много ценен. И благодаря. Просто благодаря. Тези неща, които аз мисля да му кажа, наистина много се изкефи днес, колко беше отворен, подкрепящ и партниращ. Импровизацията, накратко, лекува този български менталитет, че това няма как да стане. Ти на мен не можеш да ми кажеш, ти знаеш аз кой съм и този начин на мислене. Защото импровизацията на практика какво е? Едни хора, които не се познават, много бързо започват да работят заедно и да създават истории от нищото, което е възможно само когато те се подкрепят помежду си, което сега да бъдем честни, на нас като българи не е много трудно, обаче в залата това нещо работи. Направо отивам. Вие много карате. Когато човек се отпусне, така става. А вие какво правите тук? Аз се наслаждавам на вашите невероятни шофьорски умения.